Добър вечер! Днеска очаквам гости, които много желаят да ядат риба. И тъй като скумрията е най-масовия вид риба и същевременно една от най-качествените, съм решил да ги нагостя с печена скумрия на керамида. Подготвил съм си даже една керамида, която обаче ще използваме след малко. Решил съм да направя по два начина скумрията. Едната по един, втората по друг. Така, първата ще бъде с магданоз. Момент, сега само да го нарежа. Тук голяма организация. Ко да ви кажа? И в този дъжд направо ад. Как да направя? Ще стане работа, няма страшно. Обаче много време се иска. Трябва да се работи, да се напазари и сега на всичкото отгоре и трябва да се снима. И по този начин виждате магданоза се режи. С него ще напълним едната скумрия. Трябва да ви кажа, че се получава много хубав вкус магданозлия или как му се казва. Значи много добре се получава. Правил съм рецепти с кефал по същия начин. Супер става. Пробвайте да видите, ще останете доволни. Така. Аз мисля, че този магданоз е достатъчен. Добре, че разполагам с голяма маса. Иначе не може да се оправи човек въобще. Оп, как ще да се горе черния пипер. Започваме с пълненето на рибата. Понеже имам много неща за правене, нямам никакво време. Така, осолявам рибата отвътре. Сега, забележите, аз съм изчистил идеално главата. Изчистил съм и черното. Знаете, повечето риби имат една черна ципа, която леко нагарча. Махайте я задължително. Така, отвътре, даже ще осоля и двете риби, за да не забравя, когато говоря. Взел съм си норвежка скумрия от най-едрата хубава мазна риба. Така, пълним. Само че аз за магданоза, понеже госта ми е фен на лютото, ще му служа и малко люто. То малко не се вижда тук, ама чакай. Тези рецепти, да ви кажа, са свързани с организация, не са лесни, обаче пък се получават много ефектни. Когато искате да се покажете тъй на някой началник или на бъдещата си съпруга евентуално, направете нещо такова и наистина има голям ефект върху хората. Малко осоляваме и малко черно пиперче. Немного, малко. Черно пиперче слагаме и на скумрията, макар че е риба, да ви кажа, слага се. Но не прекаляваме и пълним едната риба. Така, виждате, тя има доста така място в нея. Оваляваме и напълваме рибката. Разкошно става, да ви кажа, тези скумрии, някой така може да каже, нали, скумрия. Не така. Скумрията е мощен антиоксидант. Особено тя е по-мазната от Норвегия, която е. Тя се познава по шарките. Нали, някой може да каже, дай ми една скумрия и те ще му дадат. Обаче канадската също не е лоша, тя е пак горе от север. Но има една, която шарките си са по-различни, тя да ви кажа е сухичка. Който обича суха риба, нека да си купи. За мен е еталона на скумрията, е хубава скумрия, норвежка или каква ще е, от севера хваната. Тя е тогава много хубава, мазна риба. И, както ви казах, и много полезна. Не че е мазна, че да наврежда. Напротив, това е рибено масло. Някой може да се сети, особено от моите набори, на времето, когато зимно време особено, се даваше така за
нали, да не се разболееш, както сега има 1000 буркани с витамини, с разни неща, тогава са даваше ни малки топченца червени рибено масло. Така, едната риба е готова, скъпи приятели. Втората риба овкусяваме с дивисил. Щях да кажа лющян, обаче нали се казва дивисил. Така, в случая ползвам от моя замразение, който си набрах, когато пеках агни. Много хубав клип имам с печено агнешко в пещ, който не е гледал, да гледа. Задължително много се получи. Даже той ми е най-силният клип, мисля, че. Така, един от най-силните. Най-силният ми е лимонадата. Имам една лимонада, която правих тази зима. Сега, тук забравих, чакайте за приказва, малко солчица слагаме и тук може да добавим една скелитка чесън. Малко я накълцвам. Ето така. Понеже знаете, чесън, челющян, че те са вкусови така, които много хубаво се приплитат, и когато се опече рибата с рибената мас, която нали все пак тя си пуща рибата, става божествен аромат. Не се притесняват и дамите, ядат, та пушек се вдига. Ама имало чесън, нямало, няма братче. Яде се здраво. Сега, рибите са готови. За да не забравим, осоляваме ги, защото риба без сол не става. Така. Ето. Аз работя с тази солничка, защото съм свикнал и после мокри ми са ръцете и заради това ми е по-удобна. Така. Не прекаляваме, но все пак имаме предвид, че рибите са над 600 грама. Двете риби излязаха килограм и 200 грама. Почти. Така. Готови сме. Опа, чакай, тук иска да бяга. Готови сме и пристъпваме към подреждането на керамидата. Сега бутаме малко насам. Това ще го махна. Малко пръснах мърданос, мако да се прави. И взимам керамидата. Това е една керамида, чисто нова е, тя е за покриви, много са хубави, но по-обикновени са, нали, не са тези скъпите бетонните. Така, виждаме, че тя е фабрично с лек наклон, което нас много ни улеснява, защото тук мазнини и водичка, което е, тя се събира леко тук и ние няма да си изцапаме печката. Но все пак, който желай да готви и няколко пъти да готви, може да постави и малко фолио. Фолио, аз сега го купих, то не мога да го развия. А, мога, да. Добре. Така, това е просто... Опа, че се къса, че се скъса. Това е за да зап... не. Не го скъса хубаво и край. Започна да се къса цяло. Няма проблем. Така. Това е готово. Сега, ако мога да го отрежа и тъй, как ще стане... Май успях. Така. Махаме настрани. Продължаваме с работата. Така. Момент. Така ще бъде. Идеално се получи. Тук не пречи се скъсва. Няма страшно. Тя в тъз цигла, в тъз керамида може да готвим само риби. А в края случай може да се закупи и нова. Така. Ето. Тук те са работили, да. Ами малко се изцапах с това, защото е замразен. Така и... Така. Чакай да не забравя. Сега, основното при този вид рецепта. Набрал съм си свежа коприва. Копривата, да ви кажа, е хубаво нещо. Върви на всичко. И понеже... Такава е, той тип е такава рецептата. Копривата се слага един вид като подложка. Защото понякога рибите залепват за фолиото и се получава един много неприятен ефект,
сервираш някакси рибата, не може да се отбили, залепва, къса се и става обратен ефект. Така че няма проблеми. Това може да се случи и с листа от лапът, спанак, даже може и салата, макар че тя е с много нежни листчета. Така, това го направихме и можем да започнем по-нататък с втората част на рецептата, която ще бъде следната. Ето го, готово е. Това нещо сега като умекне, като се сготви, даже може да се го хапнете, не е проблем. Въобще даже не е проблем. Даже знаете, коприлата е дар от Бога, както е казано. Така че, спокойно. Малко ми се нажулиха пръстите, но ви това не може да го усетите, усещам го аз. Така, започваме да слагаме леки канапенца от един много хубав лимон. Сега как да направя, да мога да се виждам по-добре. Така. Тези лимони са хубав сорт, те стават и за ядене. Така. Режем ги тъй на 5-6 мм, да могат да се огънат. Виждате какъв прекрасен лимон. Като ябълка, направо да го заядеш. Между другото, много е хубав и така да се яде. Испански лимон не бил турски. Турските бяха малко и ни по-такива сбъбичосани и не взех от тях. Ето, скъпи приятели, какъв еликсир на природата. Всичко. Даже в България знаете лимона вирей. Така, слагаме канапето от лимон. Ето го. Когато започне да се пече лимона отдолу, той леко с рибата, с цвърчането, овкусява скумрията и става някакъв невероятен аромат. Както и гледате на обикновена скумрия, така се получава един супер вкус. Взимаме скумриите, обаче как да ги взема? Това е въпроса. Мисля, че от Уилям Шекспир имаше такъв. Така. Не. Трябва да ги обърна обратно. Така. И поставям рибите. Така. Даже тук ще го дигна малко. Точно дойдоха. Точно. Сега, ето какво ще направим. Двете риби са вече разположени добре. Той пък какво е. Огънало се е. Така. И сега започваме следващата история. Гарнитурата. Разполагам с пресни свежи картофи, които предварително почистих, за да не губим време. Ето ги картофите, виждат се. Виждате колко люспести са. Това е защото казах, това са пресни картофи. Някой може да каже, той пресния картоф не става за готвене. Така е. Мен той ми го каза една готвачка, която снабдител готвача, каква беше едно време, още като се занимавах с магазините, която каза, той пресния картоф каза, за манджа не става. Така е, скъпи приятели, обаче има едно, но ние ще се вкусим нашия картоф по една много хубава, елегантен начин. Така да го кажа, чакай сега, те си малко така, и той ще се превърне в един страхотен, в страхотна гарнитура. Ще има един много хубав, страхотен вкус. Така, сега отрязваме тези парченца и правим няколко разреза върху рибата. Малко аз забравих да ги направя. Но какво да се прави? Трудни са тези рецепти, казах ви, изискват организация и така нататък. Така, можем да сложим така леко по едно лимонче. Много хубаво се получава, хубав ефект. Така, май не ги резнах, но... резнал съм ги, бе. Наистина... Време отнема, обаче като искате да се представите добре,
наистина трябва да се вложи сили и енергия и тогава вече може да бъдем сигурни, че нашите гости ще останат доволни. Така, с това приключихме до тук. Следващата стъпка е да направим доматките. Тях ще отрежем. Как да ги отрежа сега? Понеже мястото ми е малко. Да, така ще ги отрежа. И мисля, че добре ще станат. Махаме тук като и чуканче. Ей, падна на земята. Нищо. Здрави да е, както се казва. Така. Не спря да вали, скъпи приятели. Не спря. Вече се чудя къде живея, в коя държава живея. Честно да ви кажа. Разполагаме доматчетата отстрани на рибата. Като леко подпираме с тях скумрията. Аз не мога да видя от тук сядата страна. Чакай. А, да, добре. Така, да може да се прелей вкуса на лимона с вкуса на домата и да се получи нашия желан вкус, който търсим и искаме да се получи наистина нещо разкошно. Така, взимаме и другия домат. Разрязваме го и по същия начин, много бързам, защото стана много късно. Това е проблема, нали? Малко бързам. Така. И по същия начин разполагаме доматите. Може да сложим, е тук отстрани. Домата върви на рибата. Знаете, той има киселинка, която много подхожда за всички видове риби. Поне това е моето мнение. Не съм сигурен, не знам, да ми каже някой, не е тъй, за мен е така. О, как се плъзна. Айто и тук ще го сложа. Ето така. То като се опече, то ще бъде свито, така че нашата риба няма опасност за нея. Така, и едно домати чери, което отрязваме на две и разполагаме тук над главата. Така, с това завършваме. Сега, който обича люто, няма проблем да се сложи и една-две люти чушчици. Те ще бъдат опечени и меки, обаче станат идеални. И после така да си ги хапне. Ай, тази ще сложа. Да си ги хапне с удоволствие. Така, да не си мива въздуха. Не, добре сме тук. И да не забравя нещо, да, малко посоляваме картофите. Ние после допълнително ще ги овкусим, аз сега ще направя едно нещо веднага. Така, спираме на пауза, слагам го да се пече на 250, без да го жаля направо. Трябва за 50 минути, за 1 час да е готово. Включвам фурната, казах на 250, трябва за 1 час да е готово. Внимателно вкарваме рибата. И затваряме за 1 час близо. Сега за картофките, както казах, ще направим един номер, за да ги овкусим малко по-добре. И макар, че са свежи картофи, аз мисля, че ще се получат много, много добре. Това нещо, сега което го правим, и го каза един човек в коментарите, благодаря му да е жив и здрав. Много хубаво се става. Аз изпробвах неговата идея, неговата рецепта. Честно казано, чувал бях, обаче много отдавна и не бях се сещал за този вариант. Оказа се много хубав, практичен и красив. Най-важното с хубава визия. Така, накълцваме чесънчето. Тук вече е хубаво да бъде малко по-наситно, защото с него ще направим едно чудно маслено руло, с което ще вкусим и нашите пресни картофи. Пробайте някой път и така, ако ви се занимава, наистина става добре. Така. Трябва да си купувам едно сатърче, обаче просто нямам време. Опитах, имах едно, не можах да го намеря. Къде съм го загубил? Така,
Сега, взимаме малко масло. Айде работя в тая чиния. Слагаме чесъна. Така. И добавяме малко копър. Проблема беше, че в магазина беше свършал копъра и аз вземах сух. Не е проблем, но е по-добре, ако намерите свеж. Така. И малко сол. Има някои масла. В Париж, като бях, бяха с сол. Но тук сега, което ще използвам, няма сол. То по-скоро има само естествената си сол. Много хубаво масло взимах. Качествено. Да видим дали ще мога да го разбъркам. Ще се опитам. Аз с тъсовица ще хайвер да взимам. Айде. Така. Извадя го малко по-рано. Както виждате, не е така много твърдо. Но все пак. Така. И сега. Няма как, ще трябва да използвам тази лъжица. Ей, така малко го намачкваме, да го слейме с чесъна и копъра. И виждате, че ние кой знае колко сложна работа, за едно 2-3 минути и сме готови. Точно така, добре се получи наистина. Много хубаво стана. Много се радвам, че ми се получи. Той е много ефектно след това, като го като изкараме скумрията върху топлите картофи, ще видите какво ще направим. И сега това, първо това, после ще направя и хайвера. Така съм го замислил, искам да се представя добре и да се получи този ефект. Така, това е вече готово. Взимаме половината и започваме. Чакай, къде да го сложим тук? Започваме да разнасяме по една домакинска хартийка. Трябва да направим едно ролце. Ето го. Което да навием и после да го сложим в хладилника. Докато се изпече рибата, то ще бъде стегнало и после вече ще добавим върху картофа част от това прекрасно ролце. Ако мога да се справя добре, наистина ще бъде идеално. Така, това е. И сега, опа, тук го залепих малко. Така, ръсваме пак малко, да може да се образува като руло. Да не залепне много. А така. И завиваме нашето чудно руло. Чакай, бе. Как беше? Аз се обърках. Ти знаеш, аз ако завия така, ще стане проблем. Не, бе. Така трябва да стане. Бе. Така. Не така, бе. Обърках се, скъпи приятели. Обърках се. Предния път го правих по друг начин, сега по друг. Няма да го направим тъй. Няма да правим руло. Грешка. Сбърках. Аз се обърках. Тая риба направо изпуших. Няма проблем. Ще импровизираме, няма проблем. Ще го направим, ама не точно така. Защото аз малко сбърках тук с този ролце. Подцених работата просто и ето на. Сега, веднага излизаме от положение. Взимаме тая чиния и правим следното. Човек трябва да може да импровизира, да излиза от затруднени ситуации, защото в живота, да ви кажа, много често се случват такива неща. И когато успееш така с политика деликатно да излезеш от положението, даже на интервю да сте за работа или нещо, даже да ме разбере там интервюиращия или който е шеф, или кой ще каже, ето виж, обърка, не можа, обаче ловко излезе от положението, той човек ще ми свърши добра работа. Така. Ето така ще го аранжираме и после с него така по-малко ще отрежем и ще сложим върху картофите. Много се извинявам, не ми се получи това ролце, което желаях,
Но това е. Все пак иска се допълнително внимание към детайла и така. Не може всичко, знаете, аз съм обикновен човек, един от многото работник и не съм шеф-готвач. Старая се, но не мога. Не става веднага. Така. Сега, за секунди само показваме и хайлера. Решил съм така да аранжирам едно мезенци, докато стане рибата. Защото хубаво е така, нали ви казах, рибно меню. Рибно меню. Той масълци така. Чакай да го кусам. Много е хубаво. Нямам лъжица. Ще взема една. Забравял съм до толкова много неща. Какво да се прави? Хайверче слагаме. Така. То се е овкусено. Няма да добавяме нито лук, нито нищо. Много е хубаво да ви кажа. Тук поне във Варна имам възможност и на избор, защото не всички хайвери са той, което трябва да бъде хайвера истинския, но това е положението. Няма как. Така, разполагаме хайвера в средата на чинията и го правим е така на вълнички. Тя да ти даде поне 2-3 бала вълната. Така, идваща и правеща. Много внимайте с тези вълни. Тогава е много опасно. За допълнително аранжиране, знаете, към хайвера вървят и маслинки. Съм се снабдил с няколко маслини. 2 вида съм си взел. Така. И по най-семплия начин разполагаме маслините ето по този начин. Черна, кафява. Черна, кафява. Както се казваше в един филм, кой трябва да го гледат, който не го гледа, опасен чар за по-малите. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Това става въпрос за разполагане на гости на сватба. Жени са полица, милиционер. Тогава бяха милиционери полицаите. Сега са полицаи. Така, много хубаво кино българско имаме от старото кино. Някой може да каже, той е уния, ама не е така. Хубави филми, вечни филми, качествени. За съжаление, много от актьорите вече не са между нас, нали? То години минаха, но страхотно, страхотно кино имахме. Това е. Така, по средата за фасона слагаме една маслинка и приключваме до тук. Казах ви, ще да забравя, коронния номер, скъпи приятели. Момент, само още малко изчакайте. Голям кеф, такова нещо вие не сте виждали никъде. Той, аз съм си го измислил. Ето как ще посрещна за мезето. Така, виждали са хубаво. Така, чирушчето, което направих в по-миналия клип, стана идеално. Виждате го, чакай да го пипна. Даже малко взе да присъхва и аз веднага съм го се го сложил в турбичка и в хладилника, за да не изсъхне много. Иначе няма какво да му ядете. Просто става само една средна кост и кожа. Надявам се да се вижда добре и да усетите леко аромата на чироза. Страхотен аромат, идеално мезе за бира, бяло вино, а пък може и за ракийка. Така, чакаме около час и снимаме добрия резултат. Цето с чеса, на което малко не можах. Аз се обърках малко. Така, то трябвало да стегне. Първо аз се забаламусах, се направил. Така, ето го, скъпи приятели. Вижте какъв чуден ефект се получи. Ей, това е моето ръце. Ето, страхотно ръце. Така, сега вадя рибата. Малко назад, да не тъл изгори парата. Пак валицейно съм в Северна Англия. Гледайте какво става. Ох, майко! Обаче как ще извади? Малко плътно влезе. Добре се получи. Супер! Ох,
идеално, стана ми работата. Стана супер, приятели. Така, само внимай. Някакъв път да не се щупи циглата, че стане голяма бела. Е, така е, сега сервирам. Чакай малко, чакай малко. Така, сега взимаме, както ви казах, от масалцето. Подрязваме еничко. Не се разпадна. И слагаме върху картофчето. Подрязваме малко от руцето. Слагаме върху другото картофче. Неустоим божествен аромат. Опа, почна да ми пада. О, запотиса. Направо аз ви казах, това е все едно е зима. Какво ще правим и кога ще се ходи на плаж? Аз не мога да ви кажа, скъпи приятели. Това е вече божа работа. Ето така. Така, опа, чакай. Много, видя ми са малко, многото и масло. Тук те ще го сложат. Така, виждате чудния резултат, който постигнах благодарение и на съдействието на моя добър оператор, който днес вече можа да ми асистира и да се получи добрия ефект. Надявам се да сте останали... А, пред рибата не, отзад. Не, така. А, така. Благодаря, че бяхте с мен. Малко дълъг стана клипа, обаче направете такава рецепта да си оближите пръстите. Не забравяйте да се абонирате за канала, забавяйте също едно лайкче и бъдете здрави. Оператора накрая винаги почва с мен и камбанката да звъни. Цънгър-бънгър, училищния звънец, скъпи приятели, да известява, когато пускаме и от най-хубавите си клипове. Надявам се да сте доволни. С много лошо време, малко слънчева, никаква слънчева светлина. Пуснахме допълнително осветление. Успяхме да се справим, смятам добре. Довиждане и чао!